Добра нощ и добре дошъл в студиото на Нощен хоризонт на професионалния психолог Георги Димитров. Добра нощ на всички слушатели. Зора, благодаря ти за поканата. Много интересна е темата за психозата, Георги. Аз пък благодаря тук от нашия ефир на колегите от списание 8, които всъщност осъществиха връзката между нас. За тях ще стане дума и след малко. Но когато чуят думата хипноза, хората нострят уши. И винаги имат едно на ум, че това е нещо много опасно. А в материалите, които прочетох, в вашите статии, виждам, че всъщност хипнозата изключително може да бъде изключително полезна, ако се прави добронамерено и професионално. Да, така е. Работата е там, че хипнозата, за нея е говорено много, описано много. Много често в съзнанието на хората, когато чуят думата хипноза, изниква някакъв страшен човек, който гледа лошо в тренче, но не подвижно. Кашпировски, например. Кашпировски, да, също. Той нали беше хипнотизатор или не? Хипнотизатор беше. Нали? И то от телевизора. Беше много страшничко, между другото, неговото присъствие на екран. Той не изглеждаше чак толкова страшен човек. Аз тогава съм бил по-малък, може би по-скоро ме забавлява, отколкото да съм изпитвал страх. Но да, има такъв вид хипноза, която е от разстояние. В някои случаи се използва и такава хипноза. Ще говорим за заблудите, които имаме около хипнозата. Ще говорим и за това до каква степен тя може да помага, защото действително говорим и за лечебна хипноза. Но преди всичко, уважаеми слушатели, искам да ви кажа, че имате вече възможност да задавате вашите въпроси чрез нашия скайп, той е Нощен хоризонт. Получи се още в самото начало на анонса, Георги, едно мнение на госпожа Тони Радева, която каза, че темата е страшно интересна, но тя за нищо на света никога не би се подложила на хипноз. Действително, за хората е страшно, защото като че ли смятат, че губят себе си. И губят възможност да реагират и някой може да ги манипулира. Е то и така, нали? Има такова нещо. Когато хипнозата се извършва от непрофесионалист, човек, който не е достатъчно отговорен или човек, който не е достатъчно подготвен, наистина са възможни подобни нежелани явления. Всъщност, има ли хора, които използват своя личен талант да хипнотизира цели нации, да речем? Да, една от така по-известните фигури, това е Хитлер. За него се говори така. За него се говори, а реално вие като професионалист смятате ли, че той е имал такива заложби и такъв талант? Да, при всички случаи човекът, който води цели нации и цели групи от хора, при всички случаи притежава някакви качества, които са по-силно изразени. Притежава чар, притежава силна увереност в себе си, хладнокръвие. Това са все качества, които привличат масите от хора. Хитлер, може би, е бил такъв човек, Сталин също, Наполеон, по-известните фигури в политиката, в обществото, винаги са били някакви хора, които притежават някакъв талант. До степен такава, че хората представят да мислят разумно. Да, така ако се върнем към историческите личности. Но сега бих искала да чуете, уважаеми слушатели, двама мои колеги, двама журналисти от списание 8, които са решили да се подложат съвсем експериментално на хипноза. Именно Георги Димитров, нашия гост, я е извършил в присъствието на други техни колеги. Аз ги потърсих, за да споделят какво са изпитали. Георги Караманев е отговорен редактор в списание 8 и е също доброволец, подложил се на така наречената обаче повърхностна хипноза, защото първия сеанс, както вероятно ще потвърди и нашия гост, докарва хората до повърхностна хипноза. Здравейте, Георги! Здравейте! Изпитвахте ли известен страх преди да пробвате
хипноза или вече имахте някакъв опит отпреди? За първи път ли ви беше? Да, за първи път беше. Но естествено, човек очаква нещо мистично, нещо особено. Очаква да изгуби контрол, едва ли не да се излага пред хората. Но един спокоен разговор с хипнотизатора, в който всички неясни въпроси получиха отговор, успокои нещата и всичко започна нормално и спокойно, защото пък без това спокойствие... Не се получава контакта, така ли, ако няма спокойствие? Вашите лични усещания какви бяха? Усетихте ли реално, че изпадате в хипноза, че губите по някакъв начин контрол над себе си? Само за няколко секунди в самия край на сеанса, когато вече хипнотизаторът казва събуждате се, тогава усетих, че не мога да контролирам крайниците си, просто забравя си как да се движиш. Иначе самото преживяване е подобно на почивка. Точно една дрямка, така да се каже. Нищо извънредно не се случи, просто едно приятно преживяване. Но се убедихте, че реално хипнозата е възможна. Ами да, да. Със сигурност има нещо там. Но... А вече за да се стигне до нещо повече са нужни сериозни усилия, а пък и някаква цел, защото при нас ставаше дума просто за един експеримент. Обикновено хипнозата се прави на експеримент с някаква конкретна цел. Сега, при някакъв проблем или дори да е само за отпускане, когато има конкретна цел, нещата са по-ясни, това беше просто демонстративен сеанс. Доколкото разбирам, вие всъщност сте искали да усетите какво е това хипноза преди да напишете материала си, така ли? Именно. А не се ли изкушихте да се противопоставите? Тоест да се опитате да не влезете в хипноза? Ами не, идеята беше друга. Точно да усетим от първо лице какво е да си в хипноза. А от Георги научихме, че човек, който упорито се съпротивлява, няма как да усети да... Нужно е съдействието на човека, за да стане всичко както трябва. Добре, след всичко това, ако вие усетите някаква необходимост, чисто психологически проблем, ако имате, бихте ли се подали на хипноза? Да, разбира се. Разбира се, че би го направил, но много е важно да се попадне на точния човек, да се избере точния метод и всичко да става приятно. Определено бих го направил. Благодаря ви много. След малко ще чуем и Ива, вашата колега от списание. Писание 8. Другият доброволец, който се е подложил на хипноза заради експеримента и заради материала, който може да прочетете в последния брой на Списание 8. Здравейте, Ива! Здравейте! Добър ден! Беше ли ви страх да се подложите на хипноза? Определено. Аз доста скептично се отнасях към цялата процедура. Даже преди самата сесия разговарях с Георги Димитров и му казах, че не желая да превръща от мен човек, който никой не познава. Нали? Не желаях да изважда някакви лични неща. Които вие самата и не подозирате, може би, че носите. Именно. Представих си, че ще крещя, ще вилнея, може и колеги да обиждам, нищо не се знае. И му казах, че страх ме беше директно. Той ме успокои доста, каза, че това е известна циркаджийска представа за хипнозата, но неговата хипноза е съвсем друга и е по-скоро с лечебна цел и с решаване не само на психически, но и на чисто физически проблеми. При мен се случи така, съзнанието, паметта и сякаш сетивата ми работеха на 100%, докато тялото ми абсолютно отказваше моите команди. Не можех да си поместя краката, да си вдигна ръцете и в момента, в който той ме помоли вече да
се върна и да започна да излизам от това състояние, не можех да си отворя очите дори. Това не е ли малко страшно да усещаш, че нямаш контрол фактически над физическото си тяло? За мен не беше страшно, за мен беше интересно, защото психически аз се чувствах прекрасно. Всички цветове, всички шумове, всички съзнателно усещах, че в стаята има и друго присъствие. За мен изненадата беше това, че физически не можех да реагирам. Като че ли цялото ми съзнание се беше отделило от тялото. И не ме беше страх. Напротив, беше ми много интересно и много даже приятно. Аз след самата хипноза, тъй като аз преди да се подложа на хипнозата, се върнах от чужбина и ми се наложи да не спа 48 часа. Преди да започне хипнозата, аз бях в нечовешко състояние, изключително уморена. Почти не можех да се концентрирам, боляха ме очите и така нататък. След хипнозата, сякаш бях спала нормалните 12-8 часа, сякаш не е имало проблема с недоспиването. Всъщност, Ива, какво ви доказа този опит? Доказа ми, че човек не трябва да е толкова скептичен към нещата, които не познава. Тъй като идеята на моето участие беше да си спомня едно име, което бях абсолютно изтрила от паметта си. И това се случи. През цялото време ти чуваш всъщност гласа на този, който води сесията, на човека, който те води, и затова и не те е страх. Ти си непрекъснато защитен по някакъв начин. Той от самото начало казва какви шумове чуваш, къде се намираш, и някак си в един момент ти преставаш да обръщаш внимание на това и се впускаш в спомените си. Той продължава да ти задава въпроси, да те кара да чувстваш нещата по-ярко, да си ги спомняш, и човек започва да си, аз поне, започнах да си спомням и да се чувствам комфортно в спомена. Отпускаш се тотално, влизаш в ситуацията, спомняш си всичко наоколо, цветове, аз си спомних даже как беше осветена стаята и така нататък, и просто в един момент самото име звънна в ума ми. Съвсем неочаквано дойде сякаш част от случката. Благодаря, Ива. Успешен ден. И аз благодаря. Успех на предаването.
движения, различни жестове, може да ходи из стаята, но той се е хипнотизиран и много лесно може да му се внуши, че се намира, например, на някоя главна улица в Париж в момента, въпреки че е в София. Внушава се промяна на времето, промяна на възприятията, промяна на собствената личност също така. Това е при сомнамбулната хипноза, която се получава при много малък процент от хората. Около 14%. Вие това можете ли да го правите? Владеете ли го? Случвало се, избягвам да го правя, поради така чисто етичните и моралните причини, тъй като хората не са играчки. Моята цел е предимно да извършвам терапия с хората, да я вършим съвместно. Тук при сомнобулната хипноза единствено ефекта е този, който е различен, който е отличава от останалите видове. Дойдоха интересни въпроси от наши слушатели. Ще отговорим на всички със сигурност. След 1 часа ще имате възможност и чрез телефоните ни да се свързвате. Но днес въвеждам регламент. Всеки от вас 2 минути, за да имат възможност повече слушатели да бъдат с нас. 963-15-65 и 981-33-30 са телефоните. Георги, какво всъщност се случва с човека, който е под въздействие на хипноза? Какво става? Усещането е много различно. То е много индивидуално. Но това, което се случва най-често като преживяване, това, което споделят хората най-често, които са били в хипноза, е, че усещането е било приятно, усещане като за дрямка, за почивка. След хипнозата обикновено хората се чувстват отпочинали, освежени, ободрени, усмихнати. Най-общо е това. Най-общо. А добре, как се получава това състояние? Как се постига? Какво правите вие, хайде така да го кажа, за да докарате хората до това състояние? Ще се опитам да отговоря с няколко думи. Да, какво се случва? Това, което се опитвам аз да направя, е първо да обясня на човека. Значи, при всички случаи има един предварителен разговор, който никак не е кратък. Това е преди самата хипноза. Директната среща с човека и директното влизане в хипноза се прави в много редки случаи. Това е в спешната медицина за обезболяване, в реанимация и това, което се прави в чужбина. При нас още не е толкова разпространено. Но при този първия разговор аз уточнявам за себе си какъв човек имам срещу мен. Опитвам се така да го кажа, да го усетя обемно, материално този човек, да го усетя физически какъв човек е той. Какво го плаши, какво е преживял, какво обича да прави, какво го радва. И след което подходът ми е наистина индивидуален към човека. Има някои клишета, има някои рамки, някои алгоритми за въвеждане в хипноза, но чрез тях хипнозата, която получаваме, е на едно повърхностно равнище. Като в някои случаи е възможно и равнището да не е никак повърхностно, но няма да е индивидуално, ако не сме провели тази първоначалната работа с този човек. При първоначалната работа също така това е до някъде едно диагностично интервю. Опитваме се, говоря, разбира се, от моята страна как са нещата. Опитвам се да разбера този човек дали има някакви неща, които е преживял и са психотравмени за него. Общо взето, всеки от нас е преживявал различни неща. Всеки от нас е имал моменти, в които е бил напрегнат, изплашен, отчаян. Както и обратното, моменти, в които се е чувствал щастлив, преживял някакъв успех, достигнал до края на нещо, за което се е борил дълго време. Най-общо е това. Вече при втора среща, когато започвам да правя хипнозата с този човек, аз знам как да подходя към него. Или поне имам ясна идея за това как да подходя. И как подхождате? Говоря му различни неща. Имаме различни методи. Имаме словесен метод за въвеждане. Имаме очен метод, който се е използвал в миналото по-често. Имаме... Очен в смисъл, че
гледайки го, вторачвайки се в него, вие успявате да го докарате до състояние на хипноз. Да, точно така. Като при всички случаи думите също влияят. Това, до което съм достигнал аз като опит в тази си работа, описано е насякъде в литературата, го има, че думите влияят страшно много. И за мен много често предизвикват размисъл разни наименования на статии в медиите или обявявания на различни предавания, понякога метафорично, понякога уж шегаджийски, но думите са нещо, което наистина влияе. И има случаи, когато в хипноза, например, когато правя регресия назад във времето, нерядко възрастният, големият човек, връщайки се назад във времето до една детска възраст, се оказва, че е възприел директно различни фрази, изречени от негови близки хора, които за големите, за възрастните хора са нещо обичайно. Мога да дам пример за такива фрази, но трябва да се отнасяме много отговорно и много внимателно към думите, които произнасяме. Нещо, което абсолютно не правим. Ние говорим много небрежно, с много негативни сравнения. Ужасно обичам, например. Да, ужасно това, обичам. Това да. Адски ми е приятно, подсказва ни нашия звукорежисьор Пепи Пейков. И така, действително думите носят една символика или енергия, как да я нарека, за която рядко си даваме като че ли сметка. Да, мога да дам пример. Сещам се за една жена, която е била малка, на 5-6 годинки. Баща ѝ е бил миньор. Нещо се случва, става инцидент в мината, човека пострадва и всъщност неговите колеги звънят до вкъщи, за да уведомят близките, че е станал инцидент. Бабата поема обаждането по телефона. След като чува новината, тя затваря слушалката, обръща се към внучката си, прибледнява и казва: Боже, това момче остана без крака. И внучката тогава на 5-6 годинки разбира, че баща е без крака. Което за детското съзнание е нещо директно като внушение. Тоест момичето директно получава внушението, че баща е няма крака от кръста. Тя получава образа, така ли? Да, точно. Тя получава образа, понеже при децата не са развити тези механизми на критиката, които имаме ние. Какво значи това? Вижте, в някаква степен възрастният човек си дава сметка за нещата, които го заобикалят, които му се случват и разсъждава логически. Например, вървя по улицата, някакъв шофьор минава бурно край мен, не спазва знаците, разменят се обиди, аз мога да си кажа, това се случва в София. Тоест, ние имаме филтър. Ние имаме филтър. Докато децата нямат филтър, те имат образно мислене и това може да създаде травма за цял живот. Да, така е. Много интересни неща очаквам да чуя още от нашия гост, Георги Димитров, който е хипнотерапевт, след новините в един. Тази нощ гост ни е Георги Димитров. Той е професионален психолог, практикува хипноза и хипнотерапия. Много интересни въпроси задават нашите слушатели чрез Skype. Скайпът ни е Нощен хоризонт. След малко ще отворим и телефоните. Те са с номера 963 1565 и 981 33 30. А докато вие слушахте новините, уважаеми наши слушатели, аз научих твърде интересни неща около начина, по който работи госта ни. Може би това е професионална тайна. Всъщност, как точно докарвате хората. Аз продължавам да използвам този израз, докарвате хората до хипноза, но по-важното, според мен, е ползата от хипнозата, това, което може да се постигне с нея. Примерно, казвам, най-елементарните неща може да се отслабне. По-важното също е, че може да се откажете от порок. Наркотик, примерно, може ли да се откаже наркоман? Можете ли да го откажете чрез хипноза, Георги? Да, хипнозата добре повлиява различни зависимости, в това число наркозависимост, алкохолна, тютюнева, никотинова и така нататък.
Но при наркоманиите мотивацията на този, който иска да се избави от зависимостта си, трябва да е много силна и постоянна във времето, много стабилна. Трудно става. Това е трудно, трудно става. Но лекуват се кожни болести, които са във връзка с нервната система, като псориазис, екземи, невродермити, чрез хипноза. Да, някой някъде беше казал, че кожата е огледало на душата, но така или иначе, чрез хипнозата ние въздействаме директно на вегетативната нервна система, която отговаря за жлезите с вътрешна секреция и с външна също, за работата на някои вътрешни органи. В това число на кожата, на кръвотечението при различни операции. Хипноза се използва за обезболяване в медицината също така. Е, добре, как може примерно да бъде спряно кръвотечение чрез хипноз? Как е възможно? Как става? Как става? Ами, за да отговоря на въпроса ти, ще спомена няколко други неща. Значи, достигнахме до медицинската хипноза, т.е. до употребата на хипнозата в медицината. Там хипнотерапевтът не работи сам, работи в екип с лекари, хирурзи, каквито специалисти са необходими. Като ако е планова операцията, се правят предварителни сеанси. Ако операцията е извън планова, там нещата са малко по-различни, но също така може да се използва хипноза. Слушам, да. Но за да отговоря, виж, аз нямам нищо против да отговарям, но много ми е трудно, когато някой ме пита за 10 минути да му кажа как се прави хипноза, нещо, което се учи с години. Добре, минавам директно към въпросите на нашите слушатели. Сега ще включим един от тях, но преди това. Наистина ли помагате за лекуване на псориазис? Това е много сериозно. Наша слушателка Беба. Да. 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 Добре. Какво всъщност представлява хипнозата? Дефиниция иска наш слушател Красимир Велков. Предлагам след малко да отговорим на този въпрос, защото той изисква малко повече време. Сега един от нашите слушатели по телефона. Здравейте! Добре, нашна екипа и на Будните. Господин Димитров, искам да ви попитам защо се прозяваме. И по-точно искам да ви попитам, прозявката не е ли повърхност на автохипноза като вроден антистресов и, да кажем, адаптивен механизъм при човека? Да, здравейте. Вие сте много права. Наистина е антистресов механизъм. За прозявката тя често настъпва, когато съдържанието на кислород е ограничено в стаята, в която се намираме. Също така прозявката често пъти е заразна. Тоест, когато човекът среща се прозява, ние се прозяваме също и не знаем защо, или пък забелязваме прозявката му. Но вие сте права, да. Често пъти е като антистресов механизъм и всъщност помага на мозъка да го преведе в сънно състояние и да легнем и да заспим. Имахме един много интересен въпрос. Той е провокиран от думите на Георги, че всъщност нашите слова носят много енергия и много послания и ние не винаги си даваме сметка за това. Та, Петър Петров пита, моли по-скоро, да разясните принципа, по който децата приемат думи и ситуации, особено от възрастните, казва той. Мога ли да отговоря пак с малко повече думи? Да. Значи разлика между внушение и между хипноза. Има разлика, макар че за много хора това е едно и също. Разликата е в това, че при внушението винаги имаме думи. Внушението настъпва и в будно състояние. При хипноза можем да имаме внушение, можем и да нямаме внушение. Но имаме различни фактори, които подпомагат едно внушение, за да проникне в съзнанието на отсрещния човек и в подсъзнанието му. Когато един човек е по-малък, когато е дете, механизмите, както говорихме от ДВ, за пресяване на информацията са по-слаби, дори могат и да не са изградени въобще. Та в този смисъл един възрастен човек е авторитет за едно дете, особено ако му е близък. Баща, майка, друг близък човек. Начинът, по който влияят думите,
гледат по различни начини, но всяка една дума носи в себе си смислов заряд. Тук не обръщам внимание върху парапсихологията, напротив, говорим се за психология и за лингвистика. Но, например, думата огън предизвиква усещане за топлина. Дори ако човекът отсреща е в състояние на силна внушаемост, може да предизвика и някакъв спомен, в който той се е изгорил в миналото. Та когато си говорим с децата, е хубаво да внимаваме за всяка наша дума и да си даваме сметка как тя звучи. Да отчитаме това, че детето все още не се е изградило психически и неговите механизми не са толкова стабилни и изградени. В този смисъл, когато ние помежду си като по-големи хора използваме различни реплики, различни фрази, двузначни фрази, това е окей. Няма проблеми, когато става дума между възрастни хора, понеже възрастният човек се дава сметка. Този ми казва, че съм тъп, примерно. Той има предвид, че в тази ситуация аз съм постъпил не много правилно или глупаво. Но ние си даваме сметка за това. Ако кажем на едно дете, че наречем го с някаква лоша дума, детето го приема буквално и директно. Та, когато си говорим с децата, в никакъв случай не трябва да коментираме детето като човек, като личност. Ти си такъв и такъв. Това е много грешно, защото всеки един човек, всяка една личност, още повече децата, търпят промяна и всеки един човек е различен във времето. Ние не можем да кажем, че някой е такъв или такъв, понеже той утре ще е по-различен, в зависимост от момента и развитието си. Наистина ли смятате, че хората се променят толкова много? Защото, като че ли моят опит, позволявам си да го споделя, показва, че ако е заложено в теб характера ти да бъдеш някакъв като тип човек, много трудно се променяш. Трайно. Може да се промениш за да угодиш на някого, но то е много временно. Значи, тук можем да разделим личността на две части, на темперамент и на характер. Темпераментът е това, което не се променя. Той е биологически обусловен и определя скоростта на възникване на психичните процеси, тяхната стабилност и тяхната сила в човек. Дали човек е по-затворен, дали човек е по-контактен, обърнат към околните. Това е към темперамента. Но в характера влизат такива пластове като хобита, интереси, неща, които човекът обича да прави, навици, които избягва да прави. Тези неща се променят във времето. Темпераментът е това, което не се променя. Да включим един от нашите слушатели с въпрос. Вероятно, здравейте. Добър вечер, Кънчо Тодоров, съм от Стара Загора. Да, приятно ми е да ви чуя, кажете. Добре дошъл на вашия гост, който е много интересен и забавен. И какъв въпрос имам? Зомби се наричат тези хора, които в състояние на орно захранване или в хипнотично състояние приемат положителни или отрицателни кодови текстове, след което започват да изпълняват чужда воля, обезличават се, загубили са своята власт и така нататък. По този начин могат ли да се зомбират хора? И втория ми въпрос, можете ли да запушвате аурата на даден човек, на дадена личност, защото аурата е енергоинформационна матрица, енергоинформационна обвивка, енергоинформационен капсул. Аз знам само, че в асоциация феномен в София под ръководството на Стамен Стаменов и академик Влаховски може да става това нещо. Благодаря ви много за търпението, с което ме изслушахте. И аз ви благодаря за въпросите. Те са интересни. Да, добра вечер и на господин Тодоров от Стара Загора. Значи, първо ще се опитам да отговоря на втория въпрос за аурата. Това, което ми е известно, то не е много, е, че аурата може да бъде наблюдавана и заснета с Кирляновата фотография. Но към момента не съм имал достъп до подобна апаратура, така че да отчета реални ефекти от моята работа. Тоест, дали можем, отговарям на въпроса, да запълним енергоинформационния капсул, за което господин Тодоров попита.
Имам идея как това да се случи, но за момента не съм правил подобен експеримент. За зомбитата литературата е противоречива по въпроса. Да, може да се опите и там. Всъщност, вероятно има нещо такова. Не мога да кажа много за зомбитата, понеже не съм изцяло запознат. Сега въпрос от Николай Колев чрез Скайп. Къде е границата между науката и мистиката? В това явление, той има предвид хипнозата, има ли хора, които не се подават на хипноза? Отговарям на първия въпрос, понеже те са два за момента. Граница между науката и мистиката, според мен, може би има някъде, но тя е останала назад в миналото, много назад. Защото всъщност, откакто има човечество, откакто съществуваме ние хората като биологичен вид, винаги сме се насочвали към нещата, които изглеждат тайнствено, мистериозно. Опитвали сме се да ги изучаваме и съответно да ги използваме в нашата работа, в нашето ежедневие, така че те да ни помагат и да облегчават живота ни. В този смисъл, към мистиката сме се насочвали много отдавна през вековете, нещо, което постоянно правим и в момента правим. Има неща, които първоначално, феномени, явления, които първоначално изглеждат съвсем мистериозни, дори често пъти официалната наука отрича различни явления или ги причислява към парапсихологията, ако говорим тук за хипнозата и за психологията. Но хубавото е, че винаги се намерят смели хора, ентусиасти, които във времето успяват да извършват, различни експерименти, опити, които по-късно пък други се опитват да обяснят, да прокарат теории, научни виждания, схващания, така че всичко това да бъде за благото на обществото. Има ли хора, които не се подават на хипноза? Това е много важен въпрос, защото всъщност преди малко това, което ми обяснихте, че жените са по-податливи към хипноза от мъжете. А има ли хора и какви са те, които в никакъв случай не можете да подчините на, хипноза? Във вашата, може би вашата практика е най-добре да бъде извор на отговори. Да, в моята практика е имало такива хора, които не съм успявал да въведа в хипноза. Опитвал съм се да си обясня причините, да разговарям с хората, да разсевам някакви съмнения, съпротиви. Опитвал съм се да си обясня защо не се е получавало. Има различни сведения, които дават малко противоречиви резултати за това дали има хора, които не се подлагат на хипноза. Които не се подават. Които не се подават. Да. Сега тук, за да определим процента на хората, които не се подават на хипноза, използваме стандартизиран подход в хипнозата, тъй наречената стандартизирана хипноза. Тоест, използваме един и същи метод за хипноза и въвеждаме в хипноза, например, 100 човека. От тези 100 човека някои влизат в хипноза, други не. Но тук нещата вече малко се размиват, защото възможно е пък точно този метод да не е подходящ за тези хора, които са се оказали неподатливи. Той като, както един беше казал, всички да се опитват да танцуват едно и също нещо, един и същи танц, и ние да ги оценяваме по това дали танцуват добре. Един ще танцува едно, друг друго, това, което му харесва. В този смисъл и подходите би следвало да са различни, индивидуални към съответния човек. Така че според официални източници неподатливи на хипноза са около 14%. Това е изследване на Уилям Едмънстън, който е американец. Изследването е през 1986 година в Нью-Йорк. Според други източници процентът е по-малък, около 4%. Но много е важно това да кажем на нашите слушатели, че ако един човек всъщност не иска да се подаде на хипноза, става трудно. Доброволно трябва да е, ако се прави с лечебна цел, нали така? Да, определено. Това е много важно. Един слушател много търпеливо изчаква. Здравейте. Добър вечер. Заповядайте. Темата за хипнозата ме вълнува от момента, в който в Стара Загора беше дошъл един песечник,
който изнесе така, както го нарече вашия гост, циркус сеанс, но ми направи впечатление, че подбра по-елементарни физиономии, така като визия, и те всички се подчиниха на заповедта му, както бяха прави и се струпаха на сцената. И с много време мъчих да се обясня на какво се дължи. Така намерих една книжка от Джаксън за хипнозата. Прочетах доста интересни неща. Това е изключване на кората, действа се на подкорово ниво. И четах някъде, че те, които са сомнамбули, при няколко сеанса на хипноза развивали ясновидски качества. Може ли да обясня нещо от този род вашия гост? И дали е така всъщност? Също е интересно. Благодаря ви много за това, за сомнамбулите и аз съм го чувала. За ясновидските качества? Да, че могат да развият. Да, това е една така интересна тема и да си призная на времето, като че ли тя ме изпрати към хипнозата, въобще професионално да се така насоча към хипнозата. Ясновидските неща, но тук отиваме малко към парапсихологията. Аз нямам нищо против да поговорим за нея, но тук ще говорим на едно такова ниво, където оставаме в нивото на догадките и хипотезите. Според мен трябва да се изучава и това поле, тъй като всяка една област, която би могла да върши нещо хубаво, е добре да се изучи и да се види какво се получава там. Знам, че са правени такива експерименти. Има феномени в хипнозата, които не могат да се обяснят. За мен също са се случвали някои неща. Общо взето аз съм от този тип хипнотерапевти, които предпочитат по-насигурно да пипат в човека отсреща и да не си правят експерименти. За ясновидските качества не знам дали отговорих, може би още малко трябва да поговорим за това. Не е проблем да се опита. Аз самия съм имал няколко идеи, продължавам да ги имам, но още не съм намерил хора, с които да ги реализирам. Точно в тази посока ясновидската. В смисъл какъв? В смисъл отиване напред във времето. Тъй като както има регресия, която е назад във времето, имаме и прогресия, придвижване напред във времето. Прозрение във времето, така ли? Ако целта е прозрение, да. Самата прогресия може да се използва, тя се използва в клиничната работа. Например, човек, който е болен, човек, който е с гипс на крака, който е забравил какво е да си здрав и който е забравил усещането на тялото да се движи свободно. При такъв човек понякога правя прогресия напред във времето, за да може да си припомня усещането, че се движи свободно, че вече е без гипс. Нещо, което му помага по-късно при свалянето на гипса и такъв човек по-лесно се адаптира към новото си здраво състояние. Страшно много въпроси са се натрупали чрез Skype. Аз предлагам да послушаме музика, а в това време да прочетем всички и да се опитаме да ги определим по групи, за да може да отговорим. Много въпроси, много интересни. Благодарим и двамата. И аз и нашия гост Георги Димитров за толкова внимателното слушане на радио на нашите слушатели. Ана Динева пита нещо, което ми се струва важно. Приемате ли сериозно множеството книги, които описват как с регресивна хипноза човек може да се върне в минал живот и това може ли да се счита за доказателство, че има прераждане? Ще добавя към нейния въпрос и друг въпрос на наш слушател, който пита дали във вашата практика вие правите връщане към минал живот. Той иска да кажете и няколко примера за това. Връщане в минали животи, да, правил съм. Дали могат да се считат за доказателство, че съществуват? Нали така беше въпросът? Точно така е въпросът, да. Възможно е да са доказателство, възможно е да не са доказателство. Защо? Защото според Юнг съществува едно колективно, несъзнавано, където се събира цялата информация от хората. Всичко, което е преживяно, открито, отива в това колективно, несъзнавано. Т.е. когато правим хипноза на някого за връщане в минали животи, е възможно именно този човек да се скачва към колективното несъзнавано. По този начин отпада теорията за миналите животи.
Така че аз не мога да кажа, че ги няма, не мога да кажа, че ги има. Когато някой човек поиска да му правя регресия в минали животи, аз му обяснявам това нещо. Не му казвам, че непременно съществуват, че ги има, не му казвам и, че ги няма. На мен самият ми се иска да ги има, логично ми звучи да ги има, но за момента не съм видял доказателства 100%-ви, отхвърлящи всички други обяснения в полза на това, че има минали животи. Самият вие, Георги, бил ли сте обект на хипноза? Да, бил съм, за съжаление, не толкова дълбока, колкото бих искал. Това задължително ли е за практикуващ хипнотерапевт, както е при психоанализаторите, доколкото знам? Те трябва да бъдат задължително да минат един такъв курс. Да, така е при психоаналитиците. Психоаналитиците, да, аз сбърках. Те задължително преминават психоанализата, тъй като при тях най-вече и въобще в областта на психологията или терапията професионалистът е този, който работи с съзнанието си и с личността си. Това е неговият инструмент. Както е за един дърводелец чука, както е за един шофьор на такси и колата. И в този смисъл при хипнозата е добре човек да е преминал през хипноза, този, който ще се занимава професионално, за да знае какви са усещанията. Защото едно е да ги четем, да ги учим на теория, друго е да преживеем това, което преживяват после хората. Зная, че има лекарска тайна. Зная, че не е хубаво да конкретизираме някои състояния на ваши пациенти, но все пак, заради нашите слушатели, можете ли да разкажете някои случаи от личната си практика, които са така достатъчно ярък пример за ползата пък от хипнозата? За ползата от хипнозата въобще? Да. Може би излекували ли сте, хайде да кажем, за болест? Високо кръвно или пък действително псориазис. Това твърдение предизвика много силен интерес в нашите слушатели. Или каквото и да е друго заболяване. Значи, да, наистина има конфиденциалност в моята работа, но ако говоря за случай така, че да не става ясно кой е болният човек или кой е пациентът или кой е клиентът, тогава не би следвало да е проблем. Та в своята работа аз се срещам с различни хора, с различни състояния. Най-често това са хора, които преживяват нещо, което оказва трайно влияние и въздействие върху личния им живот и те не знаят как да се справят с него. Понякога това са паникатаки, понякога са, както споменахме, различни зависимости, кожни проблеми също, брадавици. С брадавици съм се занимавал. Сериозно, брадавица може да се излекува с хипноза? Да. Е, как се обяснява това? Ами, с въздействието върху вегетативната нервна система и жлезите с вътрешна и външна секреция, но сега тук искам да отворя една скоба. Работата с хипнозата не е нещо, което е 100% работещо средство, не е като някаква панацея. Тоест, има случаи, в които тя не помага. Има такива случаи, не искам да разочаровам някакви хора сега. Обикновено работи, обикновено помага, но не можем да кажем, че при всеки човек в размер на, например, 2 сесии проблема ще се премахне, ще изчезне веднъж завинаги. Понеже има хора, които сблъсквал съм се и с такива заявки, появява се човек на 52 години и казва, аз от 30 години пия, алкохолик съм, опитал съм всичко, ходих на йога, ходих на църква, само хипноза не съм опитвал. Искам да пробвам и с хипноза, за да съм спокоен, че не мога да се издекувам и да си пия спокоен. И той 30 години, след като има сили да ходи на йога и на църква, значи явно пиенето не го разрушава до такава степен. Не, той към края вече беше решил преди нашата среща да преминава някакви етапи такива на лечение, но това го давам като пример за такава малко нереална, нереалистична заявка. Има и такива. Има случаи, в които работата трябва да е по-продължителна.
Има случаи, в които хипнозата, да, тя е бърз метод, един от най-бързите методи на терапия, но има случаи, в които трябват няколко сесии. Всъщност мен, от всичко, което съм прочела и подготовката ми за вашето гостуване, Георги, като че ли най-ефикасна е хипнозата в случаи, когато човек е преживял нещо наистина разтърсващо, много травмиращо, на пръв поглед го е преодолял, а след години се оказва, че точно това е отключило болест в него. И вие чрез хипноза откривате, че причината за тази болест е именно този преживян стрес. Правилно ли съм го разбрала и действително това ли е една от основните задачи на хипнозата? Да, правилно е, си го разбрала, като искам да уточня следното нещо. Пак ще отговоря с малко повече думи. Ако имаме това време. Имаме ли време? Имаме време. Един слушател чака за твоите координати. Ще ги получи, но след малко. Така, значи, връщайки се назад във времето, обещавам наистина с няколко думи само, но важно е за да отговоря по-изчерпателно. Фройд е бил този, който е показал на обществото, че освен съзнание, имаме и подсъзнание. Първоначално целият свят се е обърнал срещу него, посрещнал го е на нож, подигравал му се, усмивал го е. Но Фройд е бил човек, който е оцелял след няколко десетки години и в момента едва ли има човек, който не е чувал за Фройд. Та той е човека, който е предложил концепцията за подсъзнанието и в днешно време вече знаем и това се изучава професионално, сериозно, че в подсъзнанието се крие всичко, което човек е преживял. Дори от самото му раждане има някои теории, които предполагат, че човек помни дори преди раждането си. Това, което се е случило скоро или пък преди години, се помни в подсъзнанието. И ако е някаква травматична случка, психотравма някаква, тя остава в подсъзнанието и ако личността не е достатъчно способна, не е достатъчно силна, за да се справи с ситуацията, съзнателно човек е възможно да не си спомня за това, което се е случило, но то да стои в подсъзнанието, като една малка капсула, която именно е капсулирана. И това е един от защитните механизми. Защото тъй като материалът, който е в тази капсула, е психотравмен, човек избягва да си спомня за него. Възможно е да се е получила амнезия, т.е. човек да не помни. И причината за това да е чисто психологична, да не помни това, което му се е случило. Възможно е нещо, което в обществото, в ежедневието си често правим, но това също е грешка от гледна точка на терапията. Ние често казваме, не ми се говори за това, което ми се случи. То е било нещо лошо, не искам да се натоварвам, не искам да ме питаш за това. Но това е грешка. Защото именно по този начин материалът се остава в подсъзнанието, остава си като капсула и личността отделя психична енергия, за да държи капсулата цялостна. Което, за съжаление, не е излекуване на човек, не е излекуване на личността. И в някакъв момент, в който се случат някакви подобни неща, които наподобяват материалът в травмата. Например, видя същия човек или подобен човек, като този, който ми е причинил нещо в миналото, тогава се извършва един много бърз пренос. И е възможно да се появи в мен немотивирана агресия. Аз не знам защо това се е случило. Но всичко това е резултат от психотравмата, която съм изтласкал във вид на капсулка. Не знам дали го казах. Мисля, че това беше много важно да го чуем. Сега ще помоля нашия звукорежисьор да ни зарадва с малко музика, за да отговорим на следващата порция въпроси, дошли по скайп, а и по телефона, доколкото разбрах.
или на Луната по другата страна. Заради вашия интерес, уважаеми слушатели, помолих Георги Димитров да остане и малко след 2 часа, за да има възможност наистина да отговори на всички въпроси. Ето, например, Стиляна пита: дали с хипноза е възможно да се излекува параноидна шизофрения? Това е съвсем конкретен въпрос. Явно така Стиляна се вълнува не случайно от този въпрос. Можем ли да дадем конкретен отговор, Георги? Можем. Значи, едно от малкото състояние, при които не е препоръчителна хипноза, са психозите. В случая е параноидната шизофрения, като случая, отговарям конкретно, не е препоръчително да се използва хипнозата, ако състоянието е действително такова. Вече надеждата е да е пресилена диагнозата, понеже има такива случаи. Но ако си параноидна шизофрения в чистия клиничния смисъл, не е препоръчителна хипноза. Валентин пита: ако хипнотизирате шизофреник, знаете ли коя от двете личности ви говори? Но мисля, че този въпрос е с хубаво чувство за хумор зададен. А освен това, това, което пък вие казахте преди малко, обезсмисля въпроса дори да е зададен. Значи, сериозно, нали? Само раздвоената личност е нещо различно от шизофренията. Има случаи, има варианти да се хипнотизира човек с раздвоена личност. Като в клиничната практика са установени случаи на няколко личности в един човек. И те са били повече от две, няколко десетки. Има такъв вариант да се използва хипноза там, а за шизофренията отговорихме, че не е препоръчително. Сега отговарям на всички, които ме питат по какъв начин могат да слушат предаването онлайн. Много лесно. www.bnr.bg. Влизате в Хоризонт и онлайн слушате нашето предаване, като ви благодаря на всички за този интерес. Всъщност, хипнозата е известна на човечеството много отдавна. Каква е накратко историята й? Накратко може ли също една история да се разкаже? Колко минути ми даваш? Ами, 6. 6. Да, историята на хипнозата е... Само, че извинявай, не си почнал още да включим един от нашите слушатели, защото е с конкретен въпрос. Здравейте! Добра нощ желая на всички! Мерси. Здравейте! Казвам се Милчо Георгиев, от София съм. При мен се явява малко наследствено това възможност за хипнотизация. До тук слушах внимателно, кога говори вашия гост Димитров. Абе, няма грешка, всичко е точно. Освен това, аз самия съм правил. Преживял съм много тежка травма. Да знаете, това е даже клинична смърт, без да знам, съвсем случайно открих тази работа. Едно нападение беше ми организирано. Сега искам да кажа нещо допълнително. Еврейски учени са открили някакво малко телце, това скоро го казаха по радиото, върху което се задейства с мощен компютър и то отреагира и по този начин се открива и втората душа от човек. Сега, ние забравяме, че сме хора от материално и нематериално. Това телце, знам къде се намери, отдавата страна, тялото ухо. Какъв е въпросът ви, извинете? Не, само искам да потвърда, да кажа нещо. Имунната ни система действа върху материалната част на нашето тяло. А в подсъзнанието, както говори вашия гост, то отреагира пак в формата на защита, само че тя е много мощна, защото излъчва и радиовълни. И може само с мисълта си човек, ей така, по чудо, да се защити без да иска да излъчи тези вълни и оттам вече да въздейства на даден човек. Добре, Милчо, благодаря ви. Това не беше въпрос. Малко се отклонихме, но да речем, че пък има връзка. Та за историята. Защото е добре да се знае, че всъщност хипнозата
е била използвана от хората преди много векове и съвсем не е наше откритие, на нашата съвременна цивилизованост. Да, така е. Първите източници, които споменават за използване на хипнозата, като състоянието е подобно, но самата дума е различна, тъй като думата хипноза, ще спомена след малко откъде идва, тя идва от по-наше време. Най-ранните източници датират от няколко века преди нашата ера. Те говорят за това, че древните йоги са изпадали в променено състояние на съзнанието, когато са си припявали монотонно различни строфи и песни и са наблюдавали върха на носа си или пък са се концентрирали върху тъй наречената точка море на енергията, която е няколко сантиметра над пъпа. Когато изпаднали в по-различно, по-особено състояние на съзнанието, те загубвали болковата си чувствителност, също и температурната. И било възможно да се будат с различни тигли, без да изпитват болка. Това било различно, странно, необичайно състояние, което, както преди малко говорихме за мистицизма, станало обект на много изследвания и голям интерес от страна на хората. Малко по-късно, всъщност, така първото по-конкретно име е на швейцарският лекар Парацелс, който е живял в края на 15 век. Той е започнал да разглежда за това си време до някъде научно хипнозата. Тоест, той е вярвал, че между различните небесни тела, планети и всичко, което съществува в пространството, включва и се намира в една огромна енергия, която този човек Парацелс наричал магнитен флуид или магнетизъм. И той твърдял, че ако използваме магнити, е възможно да лекуваме хората с магнити. Тъй като той е правил това, за това време, за края на 15-ти, началото на 16-ти век, много от заболяванията са били на хистероидна основа, те са били психогени. Самият Парацелс се използвал магнити и в крайна сметка човекът оздравявал. Малко по-късно вече разбираме, че голяма роля за това оздравяване играе внушението. И това, че болният човек е вярвал, че ще оздравее. Нещо, което и в съвремето се ползва. Но ще стигнем до там. Та след Парацелс, всъщност зората на хипнозата се отчертава с един виенски лекар, който се казва Франц Месмер. Но той е започнал също като Парацелс да използва неговата теория и да разглежда много подробно, много детайлно. Написал е дисертация на темата животински магнетизъм. Използвал е магнити за лечение на хората. Станал е много известен. Имало е хора, които са оздравявали под магнитите на Месмер, така да го кажем. Но една любопитна случка така дава рязък тласък на хипнозата. Случката е следната. Веднъж през града на Месмер преминавал някакъв знатен човек с жена си. Жена му усещала някакви болки в стомаха. Съответно се обадили на доктор Месмер. Доктор Месмер отишъл, но се оказало, че се е забравил трите магнита. И за да излезе от ситуацията, той е започнал да прави същите движения, все едно, че държи магнитите. И за негово учудване, жената се оправила, изликувала се. Вече не усещала болка в корема. По този начин, Месмер успял да разбере, че всъщност не са магнитите нещото, което ликува. И тъй като не е могъл да си обясни нещата, как така се получават, е стигнал до извода, че той самия е някакъв свръхчовек, едва ли не. И успява да изликува хората с собствена помощ, понеже конфигурацията, структурата на тялото и на мозъка му е по-различна, отколкото на останалите хора. Така че работата не е в магнитите, е в доктор Месмер. 2 минути до новините. Както ви казах, Георги ще остане още няколко минути след това с нас. Нощен хоризонт.
C'est étrange. Безсъница. И в третия част на нашата среща за няколко минути ще остане още с нас хипнотерапевтът Георги Димитров, заради вашия интерес, уважаеми слушатели. 963-1565 981-3330 скайп адресът ни е Нощен хоризонт и вие тази нощ толкова активно го използвате. Благодаря ви и заради това, че задавате въпросите си стегнато и конкретно. Георги, имам следния въпрос. Възможно ли е човек да намери чрез хипноза решение на проблем, който търси отдавна? Или решение за нещо, за което се колебае. За важен, така, за важен етап от живота си. Примерно за избор на работа, ако щете за някаква кардинална промяна. Възможно ли е чрез хипноза да се намери това решение? Да, възможно е. Често се случва да сме на кръстопът, да не знаем какво да изберем, как да постъпим. И отиваме при врачки. Да, така става. Да, това е големия парадокс. Говорили сме си го и с колеги психолози, че повече хора като че ли има пред кабинета на врачката, която е с така малко неясна професионална идентичност, отколкото хора, което не взима по-малко пари от психолога. При всички впрочем, случаи, така, да. Извинявайте, но... Има такова нещо. Решение на проблем, да, възможно е. Значи, когато един човек е в състояние на хипноза, съзнанието е потиснато или изключено. Не потиснато в грубия смисъл, в императивния, напротив, тогава е по-активно подсъзнанието или дясната хемисфера на мозъка, за която са непознати и чужди ограниченията на времето и пространството. Тоест, както по време на сън, в който влизаме всяка вечер, а тези, които работим нощно време, през деня съответно. Но в състояние на хипноза човек може да проиграе вариантите и да види как биха изглеждали нещата, ако тръгне по единия път от кръстопътя или пък по другия. Да усети напълно какво е, ако избере единия вариант. Това е в случай, че избора му е ясен. Ако се чули дали да избере това или това, тогава той може да усети много ясно, много живо, много истински, в някои случаи по-истински, отколкото в будното състояние. Да усети как ще се усеща в единия вариант и в другия вариант, заедно с проистичащите от това последици, резултати за самия него. Тоест, тук пак правим прогресията във времето напред. Това пак казвам, когато на човек му е ясен избора, когато вариантите са очертани пред него. Има моменти, в които човек е съвсем объркан и не знае как да постъпи. Не вижда варианти, не вижда изходи и решения. Обикновено в такива моменти човек е притиснат от безпокойство, от силна тревога, които стесняват съзнанието. Тоест, дори да има някакви варианти, човек не ги забелязва поради силната емоция. В състояние на хипноза, чрез релаксацията, която се получава, е възможно човек да види и други варианти, които до този момент не е виждал. Сега аз ви моля тук да реагирате на един от въпросите на Атанас Николов, а в това време да попитам, може би да задам един въпрос, който абсолютно се покрива и с моят интерес. Той е на Валентин Найденов. Така както преди малко говорихте за усещанията по време на хипноза, за начина, по който човек може и да се самовладее, не прилича ли това по някакъв начин на йогийските упражнения? Прилича. Има някои общи моменти. Моментите на релаксация, да речем, може би. Да. Йогийското дишане. Ако погледнем на едно така макро равнище, първата основна разлика, която така се набива в очи, е, че при
йогийските упражнения човек преминава практика, докато достигне до някакви възможности за навлизане в по-ниски мозъчни частоти, т.е. до моментите на самохипноза. Трябва да е преминал практика. Когато е в състояние на хипноза, при хипноза задължително имаме две страни. Понякога двама души, понякога повече. Ако е колективна хипноза или групова хипноза. Това е според мен първата разлика, най-съществената, най-голямата разлика. Има го и другото. Това, че при йогийските упражнения се изисква последователност от страна на човека да ги спазва. Има хора, които по-лесно влизат в хипноза, предизвикана от друг човек. Има хора, които по-лесно се влизат в хипноза, предизвикана от самите тях. Тоест, тук вече имаме разлики в самата структура на личността. Някои хора предпочитат единия вариант, други другия. В този смисъл, погледнато най-общо, състоянието се подхожда. Вече има индивидуални разлики. Възможно ли е хипнозата да е толкова дълбока, че да стигне до непозволени граници, да не можеш да се върнеш назад? Не е възможно това. Един от честите страхове, с които се срещаме, е това, че човекът отсреща, особено ако за първи път се подлага на хипноза, казва: аз не знам дали ще се събудя. Има ли вариант да не се събудя, да остана в хипноза? Или да остане в минали събития, нали? Което доста страшничко. В небитието, да. Не, няма такъв вариант. Значи, тук е мястото, може би, да кажа, че има един учен, който е Ернест Роси, американец, който някъде в края на 20 век казва, че в нашето ежедневие на всеки около час и половина имаме по няколко минути. Те са между 2-3 до около 20 минути, в които се влизаме в такова състояние, което си е състоянието на леката хипноза, на сомнолентност. През това състояние минаваме всички. То е познато състояние и няма как човек да остане там. Това е състоянието, което изпитват хората, например, сега в този късен час. Слушат нещо интересно. Осветлението в стаята може да е загасено, могат да стоят на приглушена светлина, да си почиват. Вниманието им е изцяло погълнато в това, което чуват. Моят глас, твоят глас, някой слушател в музиката, която избира Пепи. Това са обичайни състояния, през които преминава всеки един от нас и можем да ги срещнем в различни ситуации. Един докато кара кола, това е магистралната хипноза. В един момент пътя отстрани изчезва, появява се това тунелното зрение. Или пък ако човек пътува на дълъг път с автобус, стои си, отпуснал се на седалката, чува околните шумове, те не му пречат обаче и се потъва навътре в себе си. Това си е състоянието на лека хипноза. Да доближавам се до отговора на въпросите, извинявай, че така с повече думи отговарям, но няма вариант човек да остане в хипноза. Все едно, че въпросът е същия, като дали човек може да остане в физиологичен сън. Да заспя тази вечер и да спя примерно 3 дни. Няма как да стане. Добре, това е отговорът. Имаше въпроси на наши слушатели. Колко време продължава един сеанс? Това е много интересно, което ти на мен каза. Предполагам, ще го повториш и сега за слушателите. Да, разбира се. Един сеанс продължава около час, час и половина. Има варианти, при които сеансите са по-дълги. Например, в космонавтиката. Там също се в по-развитите държави се използва хипноза. Там сеансите са по-дълги, там с часове. А каква е целта на тези сеанси в космонавтиката? При космонавтиката подготовката на космонавтите е добре да премине през усещането за антигравитация, което е трудно да се имитира. Това, което правят за подготовката им в безвъздушното пространство, е да ги пускат във вода, което до някъде имитира движението в космоса, но не е същото. Другото, което правят, е качват ги в едни самолети, големи транспортни самолети, и самолета рязко се спуска, рязко се вдига нагоре, така че те за някакви секунди усещат
липса на гравитация. Но хипнозата се използва там, за да предизвика точно това усещане за тялото като липса на гравитация. Но за там трябват по-специфични умения за хипноза. Повтарям и нещо, с което започнахме. Това е личното усещане на Ива Тодорова, колега от списание 8, която каза, че имала е проблем години наред да си спомни името на важен за нея човек, който е променил буквално в някакъв миг живота. И наистина ли е възможно да си спомниш по време на хипноза нещо важно или да се сетиш къде си оставил загубен предмет? Да, това е възможно. Сещам се за един човек, който се беше скрил парите вкъщи. Няколко хиляди долара. И в един момент, след няколко години, тези пари му бяха затрябвали. Та въпросът беше да си спомни къде са парите. Там трябваха няколко сеанса. В крайна сметка той видя себе си как държи един кашон с някакви непотребни вещи и схвърля кашона. И беше стигнал до прозрението, че парите най-вероятно са били вътре. И та тръгна си малко умарушен след сеанса. Все пак го помолих, ако някой ден някъде случайно се натъкне на тези пари, не ги изхвърлил, да ми се обади, за да знам какъв е резултат от това негово търсене на парите. Нашия слушател Атанас Николов пита дали сте постигнали успех с мен, дали съм била хипнотизирана. Не, за толкова кратко време едни новини не става, се оказва. Благодаря много, Георги, за гостуването в Нощен хоризонт и за това, че толкова съвестно отговорихте на нашите слушатели. Забелязвам, че си говорим ту на ти, ту на вие. Нещо нормално при едно нощно гостуване. Утре имате напрегнат ден. Последен въпрос. Случва ли се при толкова събрана агресия в нас по време на сеанс някой да стане още по-агресивен и да си проличи, че е насъбрал и дори да ви се така не, да ви не падне? Към момента не съм имал такъв случай, като възможно е това да се случи. Аз знам, че е възможно. Но затова много е важен първият разговор, който е преди самата хипноза, защото как да кажа, там включвам тези датчици, така да се изразя малко технически, които регистрират какъв е човека от среща и какво е преживял. Значи, ако той носи травма в себе си, агресията, при всички случаи агресор е човек, който е преживял насилие. Никой не се ражда агресивен, според мен. Но когато такъв човек разказва за себе си, когато си говорим, при всички случаи това му проличава. Защото травматичният спомен е по-различен от нормал психологичния спомен. И тогава как защитавате себе си, ако очаквате, че е възможно по време на сеанса той да даде израз на агресията си? Тук вече са различните подходи. Тук ще отговоря може би поне толкова широко, защото времето вече е ограничено. Но си има други подходи за терапия на такива хора, които са преживели нещо такова. Те датират от 20 век. Това са учените Кирил Чулаков, професор. Всъщност с неговото откритие, както и на професор Шепковенски, там подходите са по-пасивни от страна на терапевта. Възможно е нещата да се случат, да се разкрият по-бавно, по-естествено от себе си. Така че да не се получава пресиране или натиск от страна на едната страна към другата, за да се стига до някакви ексцесии, да го кажем. Още веднъж благодаря. А ние с вас, уважаеми слушатели, след малко ще посрещнем още един гост.